dat is een goede keer van de nieuwe tijd die ik heb opgenomen. Това е първо на Димитров, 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 това е първо на Дим
Dani. I tu ga finał osób z ramy na 23 serenki. No 23 serenki na... Dani. No w to, że się znalazł... Zdany jest ekipa, że pisze wielu programów. Сега тук направиха това за всички нас. Една 23-10, една 23-10. Видяхте с ефективно каране. Една 23-10. Без толкова ли слове, успя да спечели секунда и 60 на Стефан. Така. И дивни. Сега обаче Митко Спасов и Пепо Гьошев са част от екипа на Кюда Грейшо Трофи, където много от тивори днес много, много по-сериозно с лидерите. Виждате, че от ясно колата също е закачена, но там грешката беше на етапа, но все пак грешките са за това да се варят изводи от тях и младият пилот продължава уверено. Като трети към момента в състезанието, което наблюдаваме и трети в шампионата. На финал, в една точка. Така че този етап най-голямото време е да пише вие на 24-4. Какво време ще запишат Симеонов Спасов. Една 23-1 беше на Григор Григоров. И една 29-8. Една 29-8. Специално благодарности на този екипаж. А в частност техниката пряко се грижи за работата на съединения клас. На оптималната версия на рали автомобил за българските ралита, за да могат да се мотивират всички запознати. И така, Антон Дидов премина през Ситроен Саксо. Препоръчвам ви да погледнете автомобила отвътре в момента, когато имате възможност. Да видите колко добре и така за създателя на автомобила е изградена и изградена част от... Така, една 25-4, една не си позволява доли да кара домашното планинско. Рани шампионата. Много важно. Автомобил в парк 3.
predstavujeme, no, kaj je situacija. Иначе от миналата година е навигатор каращия в момента с Мирослав Кълнянко Масов. 12 часа и може би след това си да възможно да ги видим 12. Продължаваха усърдно да работят по колата. На днешния ден. Сега обаче виждаме екипажа в кондиция в това състезание и резултата е 1.25.9. Благодарим на... Не виждаме тук по финансови причини. Те са